Награда Русе 2015. Номинации в раздел Образование и наука. Категория Висше образование и наука. Професор доктор и инженер Маргарита Теодосиева гради последователно своята академична кариера в Русенския университет Ангел Кънчев. От 2007 е декан на факултет Природни науки и образование. Автор и съавтор е на над 120 научни публикации, монографии, учебни пособия и уеб-базирани курсове. Основател е на 2 бакалавърски специалности и 1 магистърска програма в Русенския университет. Участва като изпълнител в над 30 международни и национални проекта и договори с научно-изследователски, образователен и приложен характер. Сертифициран експерт е в Националната агенция за оценка и акредитация на Министерството на образованието и науката. Награда Русе 2015. Номинации в раздел Образование и наука. Категория Цялостен принос и дългогодишна дейност в областта на висшето образование и наука. Професор доктор Юлиана Попова, заместник-ректор на Русенския университет Ангел Кънчев по евроинтеграция и международно сътрудничество от 2012. През 2001 участва в създаването на единствения у нас българо-румънски интеруниверситетски център – БРИЕ. През 2010 инициира създаването на транснационален център за интердисциплинарни изследвания в областта на социалните науки. Научните интереси са в областта на интеркултурната комуникация. Автор е на 5 книги и над 70 публикации. Ръководи редица важни за университета проекти и влага особена енергия в подготовката на получилата широка популярност Европейска нощ на учените. Благодарение на нейната инициативност, Русенският университет разширява значително мрежата си от международни партньорства. Награда Русе 2015. Номинации в раздел Образование и наука. Категория Образователна институция, преподавателски или научен екип. През 2015 Русенският университет Ангел Кънчев ще навърши своята 70 годишнина. Университетът се утвърди като ключов образователен и научен център с нарастващо национално значение и силно влияние върху европейския облик на града и региона. В него се обучават около 10 000 студенти и докторанти в областта на техническите науки, икономиката, хуманитаристиката, социално-правните науки, високите технологии и дизайна. Сред почетните доктори на университета са личности като Джорджето Джуджаро, Ерхард Бусек, Ангела Меркел и големият дарител на университета Игнат Канев. Като най-мощната образователна структура на територията на региона, той прилага ефективно съвременните европейски образователни стандарти. Работи по множество проекти с десетки университети от Европа и света, като поддържа високо рейтингово ниво в качеството и модернизирането на учебния процес и научно-изследователската работа. А съвременните политики за обвързване на образователния процес с ресурсите на местния бизнес и пазара на труда умножават реално възможностите за лична професионална реализация на младите хора. Мащабните регионални и международни инициативи на университета през последните няколко години в тази посока откроиха още по-ясно големия потенциал, който русенската Алма Матер развива все по-успешно за социалния и икономическия напредък на нашия град и региона.